Как се казваш? Иво Йорданов Банков. Така, на колко си години има? На 13 години. Къде учиш? В основно училище Лазар Станев. Къде е това училище? В кой град? В Плевен. Добре. Сега ти за Говоро ходил ли си някъде на друго място? Да. Къде? На логопед ли къде? В В Пловдив. Къде ходи? При кой ходи в Пловдив? Пара и дядо само. Да. И там те водеха къде? При някой логопед ли? Да. Караха там. Спомниш ли си някой? Или не си спомниш? Не. Не си спомниш. Добре, ти имаш баба и дядо в Пловдив, така ли? Да. Кой там? Те са Левен. Добре. Да. Баща имал няколко сина, който които постоянно се карали помежду си. Как се казваш? Казвам се Иво Йорданов Банков. На 13 години съм от град Плевен. Уча в основно училище Лазар Станев и съм за 7 клас. Чудесно. Как се чувстваш, Иво? Чувствам се великолепно. Добре, я ни разкажи сега преди какво беше положението. Преди беше пълен ужас. Пълен ужас. И ти днес кой ден ти е всъщност? 25 ден. Добре, значи преди 25 дни беше пълен ужас, казваш. Да, точно. Добре. Кажи ни къде си ходил? Ходил ли си преди на някакви други терапии? Да, ходил съм на логопед. На логопед? Къде, в Плевен ли? Да, в Плевен. И от училище съм викали. И не можа да се справиш. Добре. И сега разбра, че никак не е трудно, не? Да. Така. И как се справяш сега навън, извън логите? Навънка по-добре, много по-добре от преди. Даже няма нищо общо като преди. Нищо общо няма. Радваш ли се? Да, много. Много се радваш. А ти какво? Аз бях разбрала, че ти много не си искал да идваш, така? Да. Защо? Не знам. Какво си мислиш, че няма да стане? Да. Кажи сега,
Кой те е накарал да дойдеш тук? Баба ме накара да дойда тук. И Защо? Тя много искаше да се оправя и аз ви обещах, че ще се оправя тук. Обеща на баба ти? Да. Така. И А ти не вярваше, обаче баба ти повярва. да. И защо така тя повярва всъщност? Тя вярва във всичко. Тя е довертива просто. Да. Виждаш ли, че вярата е по-добра? Представи си какво щеше да стане, ако не беше дошъл. Сега какво си мислиш? Да си представя. Вече не можеш да си представиш, нали? Добре. А докато мълчеше, мислиш ли си всъщност, че така ще говориш хубаво? Да, мислех си. Мислиш си. Мислех си. Вече вярваше, когато дойде и видя другите ли? Да. И за училище си мислех. Какво си мислеше? Че децата там ще се наразват. Ти си представяше вече какво ще ти се случи след това. Да. Страхотно. Като ти изпитват, тогава ли ти беше най-така неприятно? Като ме изпитват всеки път последен, имам най-малко оценки и... Не можеш да се изявиш? Да, и някои пъти не мога да си поправя. То ти се отрази на училището, така ли? Някой път ми се отразява и на училището. На училището си супер. Кажи ми как изкара времето тук в Огита. В началото си мислих, че ще ми е много тъпо, но след това, като се запознах с децата, и ми стана интересно. Тя ли да се чуеш по телефона вече с някои от близките, които не са тук? С мама, с бабите ми, с дядовците ми. Кажи за баба ти дали се радва, тази дете изпрати. Да, много. Какво? Много е щастлива. Да, и ми каза, че ще ме чака на село.